През изминалият уикенд феновете на фристайл ските и сноуборда имаха възможността да се насладят на един ден, изпълнен с екстремни емоции. Бороспорт Сноупарк организира първото за годината състезание. Състоя се първото за годината фристайл състезание в дисциплината Big Jump за деца, младежи и девойки на Фън парк Бороспорт в Боровец. Стотици почитатели на снежните спортове се събраха за да участват или за да погледат отстрани над преварата, изпълнена със страхотни емоции. Най-добрите фристайл скиори и сноубордисти показаха завидни умения. Около 60 участника бяха записани за надпреварата, като след елиминациите останаха само 10 финалиста. Така публиката имаше възможността да наблюдава най-различни трикове, изпълнени с ски или сноуборд. 3 съдии работиха върху оценяването на състезателите. Сега ще разберем повече за съдийският състав и за метода на оценяване. Атанас Маламов е един от съдиите, които бяха така добри да отсъждат състезателите. Сега ще разберем повече за съдийския състав. Кои бяхте? Съдийския състав бяхме 3 човека. Димитър Чикоев, бивш национал, и Цех Тапълов, треньор на отбора на Самоков, и аз като представител на отбора на Смолян. Според теб, как се справиха участниците и какви трикове направиха? На какво ниво? Първо съм очарован от голямата посещаемост и от големия брой на хората, които в тази възрастова група участваха в състезанието. За възрастта си се представиха много добре и като ниво в България, мисля, че тази година много дигнаха летвата с няколко класи нагоре. Доволен съм много. А трудно ли беше да отсъдите точките? Видях, че по някаква точкова система отсъдихте състезателите. Да, между някои, които много се доближават като стил и като ниво на подготвеност, беше доста трудно, но най-добрите се изпъкваха и там не ни беше много трудно вече да отсъдим. Как точно преценявате точките? За какво гледате? Основно за големина на амплитудата на скока, колко се засилва и как влиза на самата рампа карача и как приземява, дали хваща дъската във въздуха, дали е групиран, с какъв стил, с каква лекота. Общо взето група от фактори, които се оценяват съвместно. Организаторите от Бороспорт Сноупарк се погрижиха за настроението на всички участници. По време на самата надпревара всички маняци на ските и сноуборда, които са над 19 годишна възраст, можеха да показват на по-малките различни технични умения. Така забавлението бе непрестанно. Награди получиха състезатели във всички категории. Ето какво споделиха някои от победителите. Мила Димитрова спечели първо място при момичета сноуборд до 14 години. Какво мислиш за състезанието и как се чувстваш след като спечели първо място? Чувствам се много добре, беше много хубаво. Конкурентите не беше толкова много, бяха малко момичета, но въпреки всичко беше много хубаво. Ти на коя част от състезанието най-много се зарадва? Коя част? Да. На награжда. Какво спечели? Какъв ти е подарък? Това е каска. Не може сега да видите колана. Добре, ти колко често караш по принцип? Аз от тази година съм в клуба и всъщност тази година тренирам фристайл. Преди съм карала, но сама съм се учила. Как реши да влезеш в клуба и да започнеш да караш фристайл? Много ми харесваше и реших да почна да се състезавам и така попаднах в този клуб и така. Виктор Бошков е на 15 години и е от София. Ти се справи най-добре от всички. Какви трикове направи? Обясни ни как се чувстваше по време на състезанието и как се чувстваш сега. Чувствам се леко разочарован. Няколко трика не ми лепнах, които много исках, но се додрапах до финалите. Но се оказа най-добрия въпреки това. Кои трикове не ти лепнаха? Не ми лепна фейки 540 и това беше. А тези, които направи перфектно, кои бяха? Бяха 720 и 306 граб. Защо мислиш, че съдиите избраха теб да станеш първи? Идея си няма. Всички бяхме разностойни. Много ли тренираш? Това ми е тренировката. Няма често много. Да. Добре, къде обичаш най-много да ходиш да тренираш и къде караш най-много? Където има скокове, принципно тук е хубаво. Тук сега го правят хубаво и направят големия скок. Иначе Осогово също. Още Банско няма скокове тази година. Това са главните, Осогово и Боровец.
Пълното класиране и разширен репортаж от събитието очаквайте много скоро в предаването Актуално всеки четвъртък от 20 часа. Проведе